Приятели, здравейте! Пак сте с Боби от Вяра Стил. На обекта сме, където правихме промоционалното видео. Тогава не ви споменах, но още тогава беше оговорено този обект да го правим с фрезовано подлово отопление. Сега ще покажа набързо някои неща. Тук приехме ни бани, може да ги покажа сега тех. Значи, вчера набързо организирахме нещата и тук направихме една проба. Искам да ви покажа как фрезата прави канала и колко е тръбата високо горе, около милиметър-два под нивото на замазката. Използваме тръба Кан. Искам да благодаря на Неделчо. Отново сме с Рубик от Варна. Използваме техните материали. Вчера вземахме тръбата. Ето и проксмокачката. Ето тук да ви покажа бързо малко. Имахме някакви такива, какво беше миналата година, едни банички направихме. Горе-долу добре се получи. Само таваните не се занимавам да ги шпакувам, да ги бодисвам, защото ми е отвратителна работа. Обикновено оставям хората да си намерят други изпълнители. Ще имаме колко стаи? Една, две, тук в спалната три, хол, трапезари, т.е. хол, трапезари и кухня, там ще са на едно, с коридора около 100 квадрата. Ето тук ще една баня, тази по светло, черно, трудно се поддържа черното, ама клиентите, това им харесва този модел, така да бъде. И така. Това е първоначалното. Сега като започваме днес да фрезоваме, ще пуснем пак кадри, така ще наставим видеото, да се види как сме от край до край, нали, готово. И накрая целият завършен вид. До после. Сега снимам. Сега те гледам целия. Целият те гледам. Ето тук сме направили повече от половината, кухнята, хола и трапезарията. До тук сме, после ще продължим натам. Да, очилата са за... Те очила са ми подарък от бобката от Америка. Това са работни очила, тъй като тук е такава, мога да фръкне песък, камък и много често си страда с очите, затова се пазим вече. Да продължаваме натам. Че оставяме така много хубаво видео, че гледаме да направим. Така, приятели, днес сме петък, 6 часа вече, днес много се уморих. Успях да подкараме колектора. Идеята ми е също оставим събота и неделя да подгрева така както е отворено, както е фрезовано и отворено. Ще оставим събота и неделя да подгревам с 30 градуса вода. С 30 градуса вода. В стаите е около 22,5. Искам да стане 25. Секунда, само искам да ви покажа.
момента пода, да ви кажа честно, само търпение. Извинявам се. Да извадя термокамерата. Да ви покажа, че в момента е 20 и колко е 3 градуса ли беше пода. Така. Средно е 23 градуса пода към момента. Тръбите са оставени така, отворени, без да се залети даже саморазливна замазка, така че ето го там. Вау, коридора какъв е мощен и горещ. В тази стая е 23. Тя е по-топла стая. Но големата стая беше отворена почти цял ден. И тая е 22. Интересно. Ще оставим събота неделя да такова. Събота неделя ще оставим да подгрева. Направо че съм подходящ за това видео. Така, до понеделник, вторник пак. Чао! Здравейте отново всички! Днеска сме понеделник, тук е хола. Снимали сме Маркуч, трябва да надувам системата за водата, защото основната отоплителна инсталация е до бари малко, а за да вземем 10 годишната гаранция на тръбата, не трябва на 24 часа да надуваме поне на 4 бара. Сега искам да ви покажа тук е хола, на 25-та нагласена, 25 стена в стаята и подгрева. Когато стане 26, ще изключи тук подгрева. Другите стаи, тая стая е, тази сега е включила в момента, тая е 24. Значи 25 ако е заложена, на 24 включва, на 26 изключва. Значи сега е включила и подгрева. А тази стая е на 25,5. След малко ще изключи, като стане 26. А тая е 24,5, но не подгрева, явно е подгряла, изключила и сега като стане 24 ще включи отново подгрева. Цялото това нещо, апартамента се отоплява с 30 градуса, 31 може би. Това е резултата от този тип отопление с фрезоване. Сега, днеска ще видим, чакаме отдолу от собственика да дойде. Ще се опитам да снимам и тавана, за да видим долу в апартамента какви градуси е самата плоча. В момента, тук, т.е. щом имаме 30 градуса вода, значи този пот не е повече от 30 градуса де факто. Не е повече от 30 градуса. Реално трябва да е... Сега ще погледнем с термокамерата. Реално е... момент. Така. Средно... Чакай, защо обратно е? Средно е 27,5, 29. Да, ето кръг е по-хладен, къде се е включил. Как се вижда там, тук е по-топло. Средно, ако гледаме коридора, е около 29 градуса, де-факто за маската. Така, продължаваме. Днеска трябва да грунтираме стаите и да направим саморазливната замазка утрешния ден. Ще изчакаме 24 часа и тъй. Така, приятели, ето го завършиха. Сега, току-що пускам подлото. Часът е некъде около 1 часа. 17 градуса и половина, направено на 25. Вчера заливахме със саморазливна
и как много странно се виждат още там, къде е по-дебело. Има още влага. Е така изглеждат стаите. Тази стая е 18. Тая 18. Апартамент е стенал, тук е 17. Насекъде сме направили саморазливна. От тази стая по-малко се личи. Но пак се личи. Ще подгряваме с 30 градуса. За съжаление, така, 30 градуса. За съжаление, не можах да намеря ключ отдолу от апартамента, намерих. Т.е. не ключа, а собственици на апартамента. Намерих един собственик, но той е чак от другия край. До той е от долната страна. И сигурно няма да мога да успея да дам отдолу, как да го кажа, таваните как изглеждат, заради научната цел, само и само да ви докажа, че нямаме такива топлозагуби, каквито хората обикновено си мислят. Че ще грееме комшиите. Ами, какво да ви кажа? Допълнение. Искам да благодаря на КАН, фирма КАН, на проектанта Марек. Ще издаде, човек беше много така отворен, много близко до нас, работниците. Дойде човека, видя тук как се напри този обект първия, така беше изненадан и той, приятно. Ще ни зададат сега сертификат за гаранция на системата, тъй като вчера, т.е. онзи ден, в понеделник я надувахме, събота и неделя работи, има кадри от това. И така, завършихме от този обект. Това е първи обект в България, направен по тази система. Според мен работи много добре, даже прекалено добре работи, даже смятам, че може би по-добре от стандартната. Ще се постаря наистина да видя отдолу апартамент, да ви покажа. Сега няма да гасим по-дългото. Ще оставим да работи така, може би една седмица. И ще се постаря да видя отдолу, да намеря по някакъв начин връзка с някой от собствениците. Ако намеря, ще го монтирам някъде във видеото. Ако не го намеря, долу да мога да вляза, значи пожелавам ви от тук насетне, нали, здрав успех. И както казвам, винаги останете в истината, защото истината ще ни прави свободни. Ще има и други обекти по тази система. Започва се. Чао за сега. Ами, често ви кажа, много бързо дигна температура този апартамент. При 30 минути снимах една час, сега това... Ето колко часа. 2:20. Стена 21 градуса. Докато си почистваме тук нещата, тук 20:30. Целият апартамент се стопли за много време. Че тук е 20:30. Тази стая и тая е 20:30. Хайде. Тая е 20:30. Това не е сверявано, защото още няма Wi-Fi. По принцип термостатите имат Wi-Fi, като се свърже с Wi-Fi автоматично се настройва часа. То даже по-напред във видеото, тогава може да се види кога съм го снимал от предишния час. Така че, чудесно. Така, здравейте пак. Успяхме да влезем до комшиите отдолу. Много им благодаря на госпожата, че позволи в нея апартамент да ме пусне. Искам сега да ви покажа с термокамерата реално температурата на нейния таван е 25 градуса, т.е. стая температура. Въобще това, което се мисли, че ще отопляваме комшиите, няма нищо истина. Ето. Благодаря много на госпожата още един път. Страхотни сте, лек ден ви пожелавам. Няма проблем. То какво реално, какво ви притеснява? Че може да по някакъв начин надолу да слезе? Значи, да, защото го правим по съвсем нова технология.
И това е с фрезоване. И хората си мислят, че понеже няма изолация под половото и се притесняват, че ще си харчат де-факто техната топлоенергия към вас. Разберете? А аз имам друга теория и съм сигурен, че това не се случи и това беше съм момента да го докажа, защото това е първият обект в България по тази технология. Да, разбрах. Добре. Благодаря ви много. Няма проблем. Така, монтирам видеото сега и гледам как съм малко ми се губи, как да кажа, от фрезоването и отивам направо на колекторите, което не знам как съм пропуснал, защото по-рано не съм направил някоя снимка. Извинявам се за което. Искам да ви кажа, сега се пускам, просто да покажа, само че ще ви покажа без, ако може, без личните данни на човека. Ето е гаранцията от КАМ за обекта. 10 годишна гаранция на тръбата. И нали, вече там си е задължителната 2 годишна гаранция на всички останали части от видимата част. Обектът се получи страхотно, наистина. Искам да добавя само за тези, които ще се интересуват. Това е всъщност кооперация нова, която е с ТЕЦ. Всъщност затова се вижда една друга колекторна кутия по време, докато снимам. Там имаше, да се казва, колекторна кутия за радиатори. Аз оставих 2 линии за радиаторите, защото когато при баните просто не съобразихме тогава. Исках да направим подово, но се притеснявахме. Истината си притеснявах, не знаех, че има общ топломер, който е отвънка от началото. И след това, чак вече като направихме баните, аз така имах усещането, че трябва да се обада и да питам какъв е случая, когато е такъв като нашия случай, нали, искаме да сложим подотопление, се обадих в Техем, в София 3, обясниха ми, че когато си имаме топломер, който е в случая вънка, тех не ги бърка какъв топлоносител ще имаме. Те ги бърка единствено изразходваната енергия, топлоенергия, която е похарчена. И малко ме хвана я тогава и с самия собственик, че всъщност не заложихме подово отопление да имаме в баните. И останаха тези 2 лири. Наистина много ме яд. Но било каквото било, това беше при обект и информацията беше много пресна, просто не знаехме как да реагираме. Сега вече знам и това ви го казвам и на вас. Имате ли ТЕЦ, особено ако сте в някаква нова кооперация, имате топломер, който ви е отвънка, може да си изберете каквито искате топлоносители. По-сложно е, когато сте в апартаменти, в които имате топломери на самите радиатори. Тогава вече нещата стоят по друг начин. Трябва да се събирате подписки, да ви подпише всичките там на събрание, общото събрание се събере, да ви подпишат съседите и така нататък, и така нататък. И там малко сложно. Но обектът се получи много добре, което е факт. Пак казвам, наистина теорията, която имах в по-предишното видео в YouTube канала, където ви обяснявам за 5 градуса разлика. Аз казвам, че 25 градуса реално подгреваме тавана, но самата термокамера още се адаптираше. Да се видя, че като обърнете внимание се вижда, че слиза до 24 и по-надолу. Но и 25 да е, реално вие не топлите комшиите, защото не може да подгреете 20 см бетон, 8 см замазка и между замазката и бетон специално този обект имаше около 2 см фибран. Знам го, защото къртих баните. Но и да нямате фибран, вие не може да подгреете близо 30 см бетон с 30 градуса и да отпредете тази топлина долу в комшиите. Не може да се случи, разберете го. Колкото и да се напъват колегите, няма как да се случи. Топлината просто се дига нагоре. Имаме стайни термостати. Когато се достигне температурата на стаята, просто термостатите изключват. И в най-лошия случай, да кажем, че има апартаменти, които са на арки, ако знаете. В най-лошия случай, дори ако апартамента ви е на арка и сложите подотопление, вие пак си спасите краката и топлината отдолу ще се качи нагоре. Какви да сте по загубите си заслужават. Истината, че си заслужават. Така че, приятели, виждате сами, че с 30 градуса успях да подгреем този апартамент. 25 е термостата, настроен, но при 26 изключва и при 24 включва. Така че термостатите се работеха. Аз де факто съм достигнал до 26 градуса да подгрея стаите,
които са празни в момента, дори още не бяха залети с разливна замазка. И просто резултатите са уникални. Според мен са уникални и системата работи перфектно. И при условие, че правим, това е на стъпка 15, на 15 см. Нали, кооперацията е нова, все пак има и хубава изолация, което спор нема. Но на стъпка 15 достигнахме тези резултати с 30 градуса вода, 26 стаите, мисля, че е много добър резултат. И никой не мога да го спори. Така че, както казах по-напред в фейсбук групи, мита е разбит. До тук беше. Това е.